Здравейте и добре дошли в нашата рубрика Years Talks. Това е среда, където може да се срещнем с хора, които имат опит и умения в международната политика и международните отношения и също мястото на младите хора в нея. Днес наш гост е преподавател от УНСС, доктор Даниел Парушев, председател на най-голямата студентска организация в България дълги години и много се радвам, че днес той е наш гост, е нашата покана и добре дошли. Благодаря за поканата, за това, че мога да бъда ваш гост в този подкаст. Като за начало, как според вас се променя ролята на младите експерти и изследователи в процеса на вземане на решения днес? Доколко институциите са готови да чуят реално младите хора, а не просто символично? Преди да стартирам с въпроса, преди всичко искам да направя едно поздравление за вашата организация, за това, че създавате именно такъв достъп до младите хора, да могат да се срещате с тях, да ги изграждате, защото вашата организация през последните години, аз имам поглед върху нея и мога да кажа, че през последните години тя наистина се доказа като една стойностна организация в Университет за национално световно стопанство и това, което прави вече впечатление много силно, че е и извън него, което е положително. Даже тук ще си позволя да кажа във вашия ефир, че преди няколко дни колеги от други университети ме попитаха именно за вашата организация, за това, което правите, включително и днешното събитие с този подкаст. Това само показва, че САЕМО показва именно една нова визия, едно ново мислене, което със сигурност е достойно за уважение и за респект. Колкото за вашия въпрос и това, което вие споделяте и това, което вие зададохте, ролята на младите хора. Ролята на младите хора със сигурност тя трябва да бъде на едно високо ниво в България и все по-често ние трябва да я забелязваме. Дори в последните месеци ние забелязваме едно активно население, но в частност и така нареченото поколение Gen Z, което със сигурност показва, че младото поколение трябва да бъде чувано. Но ако забележите и ако видите, реално погледнато в много чести случаи, ролята на младите хора е по-скоро проформа на много места и в институции. Участват много младежки организации, но в същото време дали наистина взимат някакво решение, дали наистина подпомагат някаква дейност, било то на правителство, било то на Народно събрание, на президентство или на някоя друга институция или на университет. Така че много по-силно трябва да се взима ролята на младите хора и аз лично си мисля, че това може да се случи. Ще направя също една препратка. Тук аз ви нося един подарък за вас и за вашата организация. Това е една книга. 25 години национална студентска организация. И аз ви подарявам, защото националната организация това е единствената организация по закон за висше образование, именно член 72, член 73 от закон за висше образование, където е вписана именно националното представителство на студентските съвети и също така и студентския съвет на УНСС и всеки един студентски съвет, който може да упражнява тази дейност. И аз тук апелирам да се опитате да работите с студентския съвет на УНСС. Вие го правите, но още повече да засилите, защото това е институция, която е по закон. И вие можете да се сътрудничите. В този ред на мисли, тази организация подпомагаше дейността именно на младите хора и ние направихме много неща, именно с министъра на образованието и науката, с премиера към онази дата, защото бяха отпуснати 300 милиона лева за студентски общежития, където в момента студентите живеят в едни по-добри условия. Всичко това през последните 25 години, как стартира от доцент Ивайло Симеонов, сегашен кмет на Елин Пилин, професор Костадин Ангел, който в момента е заместник-председател на Народното събрание, и много други. Красимир Вълчев, сегашен министър на образованието и науката. Дори тук има и хора, които са представители на УНСС, които са били председатели на тази организация. Доцент Даниел Йорданов в периода 2006-2008 година председател. Доцент Драгомир Стефанов, който е бил административен директор на организацията. Те са подпомагали тази дейност. Аз за това ще ви я подаря тази книга. Благодаря много. Да пожелая успехи в вашите начинания. Благодаря ви много, наистина. Може да видите, колеги. Около 500 страници разписани, така че си цялата история, дори последните години, още от 1930 година, когато стартират първите организации, Христо Ботев, Васил Левски, със създаването включително на Софийския университет 1888 година, се заговори за студентски организации в България и това, че днес правите нещо такова, е изключително положително.
И именно заради това, може би добре се получи с вашия въпрос, ролята на младите хора. Смятам, че със сигурност ролята на младите хора трябва да бъде от активната част. Но в същото време властта да разбере, че трябва да се опитват да се интегрират тези млади хора. Било то в политическата система, било то в научната система, било включително в детайли, ще кажа, в университета за основно стопанство и в други университети, защото колкото повече млади учени имаме, колкото повече млади преподаватели, те ще са тази добра връзка между това младо поколение, защото са най-близки до него. И ако позволите, младото поколение в момента се наблюдава, че всичко знае. Защото имаме изкуствен интелект, който ни дава абсолютно всичко, което искаме. Не е било както преди години, десетки години назад във време, когато тази библиотека в УНСС, тя в момента отново е пълна, но преди десетки години единствената възможност да получиш някакви знания, освен от своите преподаватели, било библиотеката на съответния университет или библиотеката в съответния град, включително читалище. В момента думата читалище, включително, е останала на заден план. Имаме ли нужда от тези читалища или това е просто символ на държава? Защото в момента всичко е в така наречения чат, HTTP или някоя друга платформа, която е свързана с изкуствен интелект. Със сигурност младите хора знаят много, но трябва да се обърне специално внимание, да не се получи следното, че не успеят да се интегрират в обществото, защото изкуственият интелект, в частност това, което им дава тази система, по някой път може да играе ролята включително на заблуда. И в този ред на мисли аз апелирам много по-сериозно внимание, включително да се обръща и на този процес, защото има две възможности. Едната възможност е да се работи чрез изкуствен интелект, другата възможност е да се работи за изкуствен интелект. Тоест аз се надявам, че ние ще имплементираме работа на младите хора за изкуствен интелект. Много внимателно обърнете внимание на това, което казвам. Именно за изкуствен или чрез него, защото в момента сме чрез него. Ние си подпомагаме дейността. Е хубаво да разгледаме алгоритмите, възможности, които той може да ни даде. Наистина доста ценни думи казахте. Ви благодаря и всъщност тази връзка, какви умения и нагласи смятате, че са ключови за сегашното младо поколение, в света на изкуствения интелект, както казахме, чрез него може да четем много знания, също може да бъдем и заблудени. Какво трябва да има един млад човек, за да може да навигира, както се казва, днешния свят или информацията, която получава? Прекрасен въпрос, благодаря ви за него. Първото нещо, което ми се появява, е именно аналитичното мислене. В тази ера, в която живеем, аналитичното мислене ще бъде основна предпоставка за развитието на хората, защото вече дипломите, които ние имаме, включително всеки университет, най-различни курсовете, които може ние да изкарваме, преди години те бяха един добър трамплин за позициониране именно в една работна среда. В момента диплома да е хубаво нещо, но нямаш ли нужното аналитично мислене, нямаш ли нужните качества, нужните знания, може да имаш много диплом, но със сигурност те няма да ти бъдат от полза. Особено това, което се създава именно в предпоставките в бъдеще, ние трябва да се учим да мислим, да можем да разсъждаваме. В ерата на изкуствения интелект много често се споделя мнението, че ние след няколко години много хора ще загубят своята работа. Но забележете, те ще загубят, ще започнат нова, но със сигурност ще бъде в различна сфера. Тоест професията, която преди години нашите баби, дядовци, включително майки и бащи, са работили около 40 години да бъдат счетоводители и нищо не се е променило, в момента ние ще наблюдаваме една нова ера, т.е. смяна на професии. И ние трябва да се опитаме да се адаптираме. Тоест счетоводителя в България и не само, трябва да притежава качества, които да бъдат различни от тези качества, които притежава именно някой друг счетоводител. Именно тук се появи това аналитично мислене. Тези меки умения, които може да изгради този човек и реално погледно да се опита да възпроизвежда тази съответна информация, да може да има добавена стойност за съответната организация. Навсякъде, където има именно хора, които мислят, хора, на които може да се има доверие. Това е думата, която на 26-та ще бъде основно доверието.
Тоест, когато се зададе дадена задача, когато има съответна програма, когато трябва да спазиш съответен срок и когато зададеш тази задача и тя бъде спазена в съответните срокове, значи имаш доверие на екипа си и значи можеш да разчиташ на тези хора. В 2026 година основното ще бъде думата именно доверие, но също така и дисциплина. За да можеш ти да натрупаш нови знания. Аз винаги казвам, че разбира се, критичното мислене е изключително важно, но аз ще се обърна и към младите хора, които са ваши зрители в момента, наши колеги в Университет за национално и световно стопанство и не само, да бъдат активни и да се опитват да се подобряват постоянно, да учат различни неща, защото ако те не учат различни неща и не се опитат да се интегрират, може системата да ги изхвърли. И ако забележите, аз ще дам малко една кратка, ще отворя една скоба и ще дам малко за вашите зрители нещо. Ако забележите какво се случва в Китай, предпоставките са, че в следващите години, 2030 година и нататък, ние ще имаме две държави, които ще определят абсолютно всичко. Не на база военна мощ, а на база икономическа, това, което те възпроизвеждат, това, което правят. Защото 80% от богатствата ще бъдат насочени само в САЩ и в Китай, именно на база производството и този потенциал, който те ще имат, защото в момента се оформят, включително в Шанхай, включително в Пекин, група от 4 годишни деца, които влизат в съответни лагери, да бъдат обучавани. Но обучавани не в някакъв режим, а обучавани именно в определени платформи, за да могат да се интегрират, да работят именно това, което казах в началото на първия въпрос, за изкуствения интелект. Да могат те да го създават и да могат да го правят по-добър. Защото те изтърваха именно една ера Китай, този път няма да е пропуснат, то се вижда от това, което те правят и със сигурност ще бъдат наистина на пиедестал в следващите години и всичко, което предстои, ще бъде изключително интересно, включително и за Европа. И ние трябва много за бързи темпове да се опитаме да се интегрираме към този процес. И тук младите хора, препратка към първи въпрос, младите хора ще бъдат от важно значение, защото те имат тези така наречените, бих казал, не мога да кажа международен опит, не мога да кажа искането за международно сътрудничество. Да пътуват, да виждат, да се запознават и включително да могат да правят така наречените връзки с чуждестранни университети, с чуждестранни академии и по този начин да се опитат да направят нещо добро за съответна система. Това е бъдещето. Защото в по-старото поколение, ако мога така да ги определя, те със сигурност работят по един начин, но няма как да се опитаме да им кажем, че изкуственият интелект ще бъде полезен. Ние се опитваме да им го казваме, те обаче не го възприемат. Аз имам мои колеги преподаватели, които казват, защо трябва да го ползвам? Ние нещата си ги имаме, ние си ги знаем. Може би те са прави за себе си, аз не казвам, че не са прави. Със сигурност един дългогодишен професор, доаен в съответна катедра, в съответно направление, изкуственият интелект може би не му е нужен. Но със сигурност този изкуствен интелект може да покаже една нова идея. И смятам, че това може да бъде полезно. Наистина доста интересни неща чухме, наистина полезни. Като така завърших на нашето доста съдържателно интервю, ние чухме доста съвети от ваша страна, наистина полезни, но като завърших, ще можете ли да обобщите един съвет за колегите, които ни гледат, студенти, симпатизанти на Саймо или преподаватели, ако трябва, които биха били полезни за тях? Съветът ми към тях. Няма да използвам някаква фраза на някой учен, някакво мото. По-скоро наистина съвет. Да продължа да уча в България, защото системата на висшето образование е добра. Съветът ми единствено и само е насочен по това. Да продължа да уча в България, защото това е смисъл. В България има една добра система, която колегите могат да се възползват. И ако забележите, аз ще ви дам една статистика от 24-та. 19 000 души се връщат в България, 13 000 напускат. Положителната тенденция е 6 000 души повече. Тоест от тези, които напускат страната и тези, които влизат в нея и забележете със съответни лични карти българско гражданство. Не говоря за тези, които са от други страни, които само са преминаващи, които за момент работят на съответно място. Говоря българи, които се връщат. Това е положителната тенденция. България има нужда от лидери.
Тези лидери могат да бъдат изградени в нашите университети, защото има една добра база. И това е тенденцията. Много колеги и това, което забелязвам и ви поздравявам, именно и вас, за това, че сте избрали българското образование. За това, че сте разбрали, че тук може да се получава едно добро образование и между другото, най-добрите лауреати, включително на 12-класниците, само ще ви кажа, че преди 10 години тези колеги напускаха и отиваха в Кембридж, отиваха в Калифорнийския университет, включително в Европа. Сега се забелязва, че тези най-добрите колеги и ученици на 12 клас остават в България. Това е една положителна тенденция и за Софийския университет, и за УНСС, и за медицинските университети, че колегите разбраха, че България има добро образование. Всичко зависи от нас. А това нещо ние може да се постигне. Ако човек иска, той може да постигне добри резултати. И апелирам колегите да се учат, защото пътя ще се появи, ако още не се е появил. А този път ще може да се мине на база опита, който вече те натрупват. На база опита обаче съзнанието, които е. И нещата ще се получат добре и ще стигнат до тази финална права, където те искат. Пожелавам много успеха на всички млади хора и да продължат да се учат, защото това е бъдещето. Единственото нещо, което може да ни изкара от всяка една финансова криза, икономическа, политическа, е доброто образование на човека. А ние, младите, трябва да се стремим към него. Направим ли това, и България, и Европа, и целият свят ще има едни добри резултати и ние ще живеем по един по-добър, хубав начин. Това е, което мога да кажа за вас. Благодаря ви много. Така доста обнадеждаващо завършваме днешното издание. Искам да ви благодаря много за участието и се надявам в бъдеще още да се партнираме и да имаме възможност да говорим с вас. Аз преди само да завършите, написах едно послание, ако позволите да ви го прочита. Да, разбира се. Само като за финал, какво съм пожелал на Саймо. Тук на тази страница, където има и моя снимка. На Саймо, нека организацията ви бъде място за идеи, приятелства и вдъхновение. А всяка крачка към по-добро бъдеще. Бъдете здрави и Бог да ви пази. Благодаря ви много. Парушев, страхотно. И се надявам, както се казва, от вашата уста в Божиите уши, както се. Да. Благодаря ви много още един път и очаквайте следващите издания на нашата рубрика. Благодаря. Благодаря.